Реджекнах офертата за Старич, която беше на 14 милиона. Сега да видим дали ще ни вдигнат или ще Уиндро. Ще пише Уиндро тук. И Кавани е в отбора. И нова оферта за Старич. И Кавани е в отбора, хора. Кавани sings for Liverpool. I know some Cavani sings for Liverpool in this season. Sports motherfucker is fucking son of a bitches. Така. Супер, Кавани подписва. Следващия ни футболист ще бъде некой правих една кариера с един отбор Лепзиг и казах, че харесвам много един футболист в отбора, който неговото име е... Той е! Неговото име е... Кой не мина да се движат, да кажем, напред. Матик ще да кажа. Ловрен и Матип назад да се движат. Кутиньо и Вайналдо. Извинявам се, Кавани. Ще играят напред, обаче Старич. Това му е последния матч. Goodbye, Старич! Така, матч с Оксфорд Юнайтед. Нека да спечелиме. Почваме лигата този епизод. Тук Фирмино. Това какво става тук, бе? Фирмино просто влезе в вратаря на Оксфорд и няма картон. Ей, най-накрая вкараха нашите. 1-0 гол на Фирмино. Старич. Тук Фирмино 2-0 за Ливърпул. Тук Джан можеше да стреля, но фаулира футболист на Оксфорд. И жут картон за Джан. Съдията е педерас. С извинение, хора. Тъпо винаги съдийството е гати. На симула, значи, аз нещо се чудя на финала на Шампионската лига. Значи, Хуан Квадрадо докосна е така, просто толкова леко докосна на рамо, той се фърли на земята все едно на някакъв лист. Кавани на място на Фелипе Кутиньо. Great match to Felipe Coutinho and start of the season at Edinson Cavani. Lallana and he scored a great goal at 53rd minute. Okay. Лудстрам, Лидсън и гол за Оксфорд. Тук Хендерсън. Кавани 4-1 за Ливърпул. Кавани вкарва. Фирмино. Фирмино е 5-1. 5-1. Жалост тук не знам как да подпиша контракт, така че сетих една идея. Джеймс Милнер има много хубаво центрира. Сега видяхте ли какъв гол вкара? От центриране, хора. Понеже искам да остане за доста време, ще го релейсна, а след това ще го върна в футбола. Ето ги парите. Мъни. Лепзиг вече се сбогуват с Тимо Вернер, защото той отива в по-хубав футбол. По-красив. И по-добър. Няма да губят с 5 на... Извинявам се, с 7 на 5. От втородивизионен отбор. 15 милиона. Трябва все пак за Милнер да съгласиме да го... Махаме! 15-250 май ми беше офертата към Вернер. Искате ли първо да направим това с Милнер? После с Вернер. Милнер. Релейс. Кафе. Вчера ме е бро... Абе, бате, вие сте ненормални, бе!
А то нали втория. Как се подписва контракт, бе? Той обаче може да играе на много позиции. Ох, Тимо Вернер трябва да го купуваме. Има пълното папа. Направо, нали има една реклама на Жозе Мауриньо, дето е на Хайнекен там с шиша, вамос и аз. Вернер! Вамос! Как казах 15 милиона за Тимо Вернер. Да дам 15 250 хиляди за Тимо Вернер. Ти си моя Тимо Дамаут. О, Тимо. Бе, нещо ми бъгна тук. Абе, и Аугсбург ли го искате, бе? Ей, 15 милиона дадох за него, ще подпише. Знаете ли какво? Вие сте такива тапанари, Аугсбург. Не да ви чокам в... Нека. Пак, за какво поделите псуваме? Аз не ще да псувам, аз псувам. Значи, човек, какво да знае, какво му е, само аз си дам какво. Не бе, започваме Премиер Лиг с матч с Сити. Ако тук не е ни обезнищата, аз съм трамвай, бат. Следващия епизод с Хъл и с Арсенал бате ми бахте маймът. Гати матч са. Не, само да кажа нещо, пак ще нямам. Но, видите, защо ми таковахте програмата? Прецакахте ми я тотално. След матча с Хъл трябва да го загубя, за да играя добре с Арсенал, да си пазя футболистите. Ами не, няма става тази работа. Ето и матча с Ман Сити. Добрете, на Етак Стадиум, матча на мачовете ще се играе днеска. Нека да си видим състава, който ни е бахти бука, защото няма нито един класен футболист на... Мали, най-слабия. Така на терена, обаче няма да изгледа някой си футболист, Тимо Вернер. Ще игра на място на Фермино. Да. Надяваме се мача да почне по-скоро, защото ми свършва времето за клипа. Айде по-бързо! Мач с Сити на Етак Стадиум, значи. Кутиньо, Гюндоган изчиства топката. Джеймс Мюлър фаулира Нолито и ще получи жълт картон. Защо? Защо, Мюлър? Защо? Джеймс Мюлър центрира и тук гол на Тимо Вернер. Тук той открива голата си сметка за Ливърпул. Тимо Вернер. Гюндоган. Много хубаво към Де Бройне. Агуеро! Агуеро вкарва. Дева, защо да вкара дебат? Приятели сме. Минал си първо в Ливърпул. Вернер пропуска. Агуеро. Така, Агуеро направи всичко каквото може. С малко Фирмино влиза да мачка глави. Гладиатор. Вече ще му викам на Фирмино гладиатор, защото играе като такъв. Да се знае. Кажеш так Фирмино и с гладиатор. Много хубаво, 53 737, бе, бат. Вие сте луди, бе. Аз на такъв матч ще... трябва да дойде 6000 човека. Кой иска да следи Ливърпул? О, Вернер! Бе, Вернер! Ти луд ли си, бе, бат? Да пропуснеш. Селвам те до следващия сезон. One бит те пускам на секундата. Как можа това да пропуснеш? Айде, бай. Ето Хендерсон. Гледайте сега как подава към Фирмино и Фирмино, искаш ли да продам? Искам. Еми добре, чао, отиваш в Сити. Един на един. Да. Хора, това ще е за епизода, надявам се да ви е харесал. Ще го... Така че, чао!